Здравейте отново с въпросите ви. Пламен Костадинов ни връща назад в годините към 2014 година и пита защо в Абу Даби точките бяха двойни във въпросния сезон. Идеята тогава беше да се направи първенството максимално интересно до самия край. И независимо от това, че примерно има една по-голяма дистанция между лидерите, в финалното състезание с един огромен брой точки, реално ти да можеш да обърнеш събитията в своя полза. Не, че това се случи, но Абу Даби, както тогава нарекоха всички това състезание, имаше за цел и чисто така търговски да даде много по-добри възможности на финалното състезание в Абу Даби, тъй като те бяха платили една допълнителна сума към собствениците на търговските права, именно за това нещо, но се оказа, че експериментът не е особено успешен и след това всички си се цялата вече следваща група от години, в които имаше, макар и доминацията на Мерцедес да продължи, нямаше подобно така двойно раздаване на точки на края. Имаше идея, между другото, това да се върне, за да се запази интригата действително до финалното състезание, но пък останалите домакини възразиха, знаете, че на тези съвещания на работните групи към Формула 1 това се обсъжда. Да, останалите домакини възразиха, че това не е честно спрямо от тях, тъй като тежестта на последното състезание става много по-голяма от всяко друго. И това отпадна. Наистина интересно беше и така ще остане в историята. Двойни точки в финалния кръг на първенството. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.